Здравейте и добре дошли в днешния епизод. Днеска ще ви покажа един от бестселърите на PowerMax, а именно All System Cleaner. Днес сме при нашите приятели от Shinerai Garage и ще тестваме продукта върху този автомобил Mazda CX-3. В следващите кадри ще видите как демонтираме свещите и ще видим и ефекта на добавката върху автомобила. Ще измерим компресията на налягане на всеки един от цилиндрите преди и след използването на добавката. Всичко това ще бъде отразено в графики, които в следващите кадри също ще може да видите. Стойте, защото наистина това, което ще видите, е много интересно. Колегите от Shinerai Garage сега ще ни обяснат какво сме направили с този автомобил към момента. Момчета? Здравейте, до момента демонтирали сме свещите и се подготвяме за мерене на компресия на всеки един цилиндър. А колега, какво е това, което държиш в момента? Уреда, това е уреда, с който ще меряме компресия. На него има изобразена скала със всеки цилиндър съответно. При измерването уреда ще отбележи стойностите, ще ги отбележиш ти съответно в листа. След това вече ще започнем с монтаж на свещите обратно, ще си включим помпата за горивото и правим промивката. Пристъпваме вече към теста с меренето на компресията. Уреда, вече го видяхте. Сглобявам го и започваме от цилиндър номер 1. Колегата ще се качи вътре в автомобила и ще почне да върти. Тук съответно на графиката ще измерим компресията във всеки един от цилиндрите. Казвай кога си готов. Да. Ти готов ли си? Да. Дай! Хоп! Готов! Пристъпваме съответно и към втори цилиндър сега. Хоп! Дай! Добре! Дай! Добре! Измерихме компресията на автомобила, от тук нататък колегата вече ви обясни за добавката, която ще се ползва. Така, тук това, което може да видим на графиките, всеки един цилиндър и съответно налягането в него, което успяхме да измерим. Сега какво следва? Интересната част. Ще сложим добавката и автомобилът ще работи на място около 15 минути и след това ще измерим компресията наново. Но преди всичко това искам да ви запозная с един много интересен човек, за това, че не изпускайте следващите кадри. Meanwhile. И ето го и интересният човек, с който искам да ви запозная сега. So, Professor Kluy, very nice to see you here in Bulgaria. Good to see you in Bulgaria. Good to Добро see you. утро. Good to see you as well. So, you're the Blueham professor, which travel all around the world and do things with additives. So, Professor Kluy, Yes. Could you please tell us much more about the additives, how you make them, especially for the All System Cleaner and course. so on? With pleasure. First, Boschida, also call me Josie, please. Yeah. Absolutely. And give you a little bit background. In the year 1989, we, the Bluechem Group Germany, invented the product called engine flush. This time, there was in Europe no engine flush available, and the people thought it's useless. Anyhow, 30 years later, a lot of people using it because it's a very effective product which do not only clean the contamination, oil sludge, carbon residues in the oil system, it dissolves the contamination completely in a molecular particle. That means they are really liquidized. And during the application, what you have already seen, the product lubricates better than engine oil itself.
Oh, absolutely. That is great. But a lot of people fear of using additives like this because there could be some blockage on the ways that the oil goes to. Yeah. Is it safe to use additives like this? Yeah, first let me address to these people, they are 100% right. You need to take care of what you use, because a lot of these additives contains very aggressive substances like alcohol, and alcohol do not lubricate at all, and then you have exactly what you said. Absolutely. We increase the friction, we create wear, we create tear, particles only get loosened and blockage line, engine dead. Fortunately, we are also the first one which have a compatibility test with our product from the TUV, which certifies all will be completely liquidized, and again it lubricates better than engine oil. That means after the 10-15 minutes, when you drain the oil, the oil looks much blacker than before, and if you touch it, it's like silk. This is the lubricating component, and all particles are completely dissolved. That means independent. It's a very old engine or completely new engine. We recommend to do it on every oil change. Best would be right from the first service. Absolutely. But was it hard to get the UV certificate and the OEM approval? Thanks for asking, and yes, you are right, it was pretty tough because when we approached the TUV asking, please do a lab test, means in a laboratory, but also do a field test on vehicles, it was quite challenging for them because there was not really a way how to do it, so they had to come up with a huge procedure how to justify that this product is not creating any side effect. Fortunately, they achieved it, and we was the first one worldwide with an effectiveness test from the TUV proving we will increase the compression in the engine. All is about compression. We increase the lubricity. We liquidize all carbon and sludge residues, and finally we reduce the exhaust emissions, which turns into a much more smooth running engine, a very nice throttle response. And obviously, we extend the life of engine and engine parts as well. That is great. Great to hear from you. But what about the OEM certificate? This is very important because PowerMax as a brand is the only one to have this in Bulgaria. We at Cario are very proud of having PowerMax as a brand. So could you please tell us about the OEM certificate? Thanks, Boshida, for asking again. And by the way, we are also very happy to be in Bulgaria and distributed to Cario, which is a very professional, well-known company in Bulgaria. Yeah. I like the entire company very well. Due to you, you introduced me, so I know a lot of people from Cario now, and I can tell you it's a top-notch company. Obviously, we have OEM approvals. Otherwise, how can you grow so big? So we have approvals from VW, we have approvals from Toyota, we have approvals from also Kia, to name some. Yeah. And this gives us a very strong market share worldwide now because we are represented in over 120 countries and started proper 2 years ago due to Boshida in Bulgaria and the entire team. So this is an approved application. And furthermore, for you, it's a system, it's not only a product. Now we introduce one product to you, but it's a system. And I think in the next video, you get more information about the entire system and how to use it. Резултатите от предното измерване преди добавката. Заредили сме отново уреда с нова графика. Автомобила работи само 15 минути на място с добавката вътре към старото масло. И сега ще пристъпим към измерването отново на компресията на всеки един цилиндър по-отделно. Нека започваме с цилиндър номер 1. Аз ще кажа на колегата кога да даде. Газ. Дай! Добре. Дай! Добре. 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 И така, колеги, направихме вече измерването и след работа с добавката. Това са резултатите.
Тук може да видим резултатите и преди добавката, какво се наблюдава тук. Няколко много интересни неща. Виждате в трети цилиндър как имахме компресия от около 6 бара налягане. Съответно вече след добавката какво се наблюдава? Изчистване на въглеродно-смолистите отлагания и изравняване на компресията във всеки един цилиндър и съответно и оптимизацията. И това се случва само и единствено благодарение на добавката PowerMax. И сега колегите от Shinrai Garage ще споделят малко повече за това какво видяхме в теста. Всъщност тук мога да видим, че имаме оптимизация в компресията на цилиндрите, като най-значителна е на трети. Може да се види на графиката. Виждаме как след използването на добавката и измерването повторно на компресията имаме промяна, оптимизация. От тук нататък вече Бошката ще ни обясни малко повече всъщност за добавката и как тя е работила. Така, да. Обаче, така или иначе госта ни от Германия е тук. So, Josie, what do we saw in the test here about the optimization? What did we actually clean? What has the additive did to the engine? So we used the system on this Mazda, which almost 300,000 kilometers. And what we saw, we improved and finally have a proper average about the compression now. What we have achieved, we cleaned the combustion chamber, we cleaned the piston rings, and beside this, obviously, the entire oil and circulation system. What we have now is a beautiful, clean system, a powerful performance, reduced fuel consumption, and therefore Cardio, Blue Chem Group, and PowerMax advises you use it on every service and you will have a long time in love with your car. И така, за още такива интересни тестове, които ти първа предстоят, ударете камбанката, сложете по един лайк и ни последвайте, за да може да не изпускате интересните видеа, които предстоят те първа. Чао! Чао! Ciao, ciao.